Ох, Лучо, направо вече ни затрупваш с тия твои клипове и с тия твои поучения. Вече си изморихме наистина. Приятелю, не се отекчавай от Божието Слово, защото това е първата стъпка към развиването на безразличието и пасивността и към изгубването на глада за Бога. И помни, че Божието Слово е това, което те поддържа жив и плодоносен. То е това, което те храни и което те прави да израстваш в любовта, за да може животът ти да бъде пълен с плода, който един ден Бог ще дойде да събере. Амин. Казахме, че малкият жест е нещо много важно в очите на Бога и в очите на хората. И ако ние искаме да израстваме в големите неща и в големите служения, ние трябва да започнем да израстваме първо в малките неща. Много хора бързат да станат велики служители. Бързат да правят велики дела, велики неща, да се молят за болни, да изцеляват болни, да правят чудеса, да проповядват силно и дълбоко и помазано. Но когато погледнеш живота им, дори елементарни жестове на любов не присъстват към другите. Добре, как искаш Бог да помаже твоя живот, твоето служение и да проповядваш силно и да проповядваш помазано, когато не живееш това, което говориш, и когато в твоя живот липсват дори елементарни неща? Как искаш да проповядваш на хората за Божията любов, ако дори не можеш поне мъничко да я покажеш към тях, с едно малко отношение или един малък жест, който нищо не ти струва? Ако бяхме те накарали да направиш нещо много по-трудно, може би щеш да го направиш. Но едно толкова малко нещо, което се очаква от тебе, ти си неспособен да направиш. За какво говориме? Говорим за това, че в големия и дълъг път се върви с правене на малки крачки. Малки, които в твоите очи могат да изглеждат много малки, но в очите на Бога са големи. И в очите на другите също. Особено към хората, които не вярват и не познават Бога. Няма друг начин, приятелю, да им откриеш Божието сърце, освен чрез малките жестове. Понеже те няма да чуят Божието Слово, но ще го разберат чрез твой пример. Амин. И когато видят примера на любов към тях в теб, тогава може би ще отворят сърцата си и ушите си, за да чуят и твоите думи. Амин. Ще продължим. Thank you.